Стой, да се нагласа. Майко, отвратително. Давай. Видео ти свърши, бро. Аре, давай, говори. Какво да говоря? Отиваме. Какво отиваме? Дай здравейте, дай нещо. Отиваме. Здравейте, хора. Какво брали? По-ентузиазирано. Здравейте, хора! Браво, да, давай сега. Отиваме на Асеновград. Кой ще правим в Асеновград? Ще си купуваме рокля. Отиваме да си вземем балната ми рокля. Твоя отдавна е минал. Твоя отдавна е минал. Отиваме да купим балната ми рокля. Втори дубъл. Отиваме да купим балната ми рокля от Асеновград. 200 метра. На разклонението се придържайте вляво. Това е най-добрата приятелка на майка ми. Слушай повече, отколкото слушам мен, когато ви говоря. На разклонението се придържайте вляво. Тази не е българка и не я харесвам. Не е българка? Не е българка. По акцента ли разбираш? Тя е изкуствен интелект. Подозирам, че е по-умна от мен и не ми харесва. То и аз съм по-умна. Ти затова ли не ме харесваш? Петицията да се върне Гергана Стоянова да си ни говори на GPS, а не тази. Това ли правиш докато се научиш? Нямаш си друга работа и Да. подписваш петиции. Бях на училище. Часът е 9:30 и аз отидох за първите 2 часа, защото правих тест по английски. И сега отиваме. Тръгваме. Сега тръгваме от... Да го разбирам, като не искаш да ме слушаш. Добре, тръгваме. Pedro. И какво викаш, майка ми? Че изкуственият интелект е супер тъп. Тая тук на навигацията ми говори пълни тъпоти. Вземете нови изход или вземете Тверия изход. Води разбери, какво е Тверия? За какво става дума, да. Какво е Тверия? Затова си Тверия е втория изход. И затова тук се пълна каша. Обикаляме си с 15 пъти се губихме. Да. Аз кръг го казах 3 часа с Новио, все едно живееме тук и знаеме кой е новио, кой е старио. Как си? Как си? Едва му целялата, как си? Пред нервен срив. Тук нямаше къде да се паркира. Еднопосочни, аз на срещното страшно. Никой не ми свиркаше, обаче те виждат съва и Руса. Ади! То никой не я гони, братко, тя не мога паркира просто. Ади! Топо ми е, жега ми е, умирам. Чакай си пина. Сега не мога да разбереш критическата ли е или от това, че малко се притесни. За критическа имам години. Да. Те всички така казват и после. На младостта. Да. От дружба съм, казвам. Обясни, моля те, защото аз не бях за Airbnb по глупостите. Какво да обясня? Какво се случи там? Значи трябваше да отидем не до хотела, ами до нещо като... То там всъщност хора спят ли? Това хотел ли беше? Това си хотел с рецепция. Така, добре, хотел с рецепция. Ние отиваме до дадената рецепция, за да могат да ни дадат някакво листче и да ни кажат къде точно да сме в друго Airbnb. Това е кода, с който да си влезнем. Буквално Airbnb. И Андрея с червило и свичър. И къде е проблема? Това не е такъв спортен свичър. А какъв е? Официален. Официален! Онде обяснявах на майка ми как искам да си купи обувки. Тя ме пита какви обувки. И аз си казвам маратонки. Ама като чуеш маратонки се представяш, нали, спортни маратонки. Тя ми казва да. И аз си казвам, че аз искам официални. Добре, как да ти обясна? Тия представи си ги. Не мога ти го обясна. Не мога. Какво разбираш ти под официални обувки? Ай, кажи, официални маратонки. Няма такова понятие. Добре, хипотетично, като ти го кажа нещо, хрумва ли ти? Няма как да не ти. Какво? Еми,
Тогава, що трябваше да правим бати разпита? Там маме сивата сграда, виж ли там? Да, аха. Ние там сме. Ей там. I think so. She thinks so. I think so! Ох, бе! Срезнаме, бе! I think so! После ще правим с майка ми и слушваме се и не се съдим. Ай, стига, бе! Ти си невероятна. Много странно. Вие чули ли сте някакво такова понятие в ръката да има вода? И на баско не винаги. Чудя се коя е по-красивата гледка. Там ли е само? Къде да знам? Вече не си. Разпознаха те, мамо, че и тук работи. Хора, какво се обръщаш, бе? Гледам рокли, какво се обръщаш? Хора! Какво се обръщаш, бе? Айде, там да влезем. Къде? Тука? Там. А, там. Как може да сложи такива цветя като перде? Айде да влезем. Не. Защо? Бе, бе. Айде да влезем. Бе, тук верно са само розови. О, хубаво, хайде. Майка ми ме мъчи да меря рокли. Тъмън казвам, че ти харесах. Кажи сега. Избрах си рокля. Така ли? Така. Няма ли да влизаме повече? Не, моля се, престани. Имам чувство, че майка ми просто за нейното си удоволствие ме кара да влизаме. Кръста ме заболя от клякане, ставане, мерене. Майко, престани. Тук имам него. Добре, айде, къде е жената? Не знам. Ей, там. Айде. Да. Тази е другата. Бягаме от хората. Да. Отиваме сега да видим за корекции. После да ядем. Абе, пука ти, бе. Да разбере, че цените са и много високи. Не иска да направим компромис. Да. Не гледа къде ще отидем, лъжа се. Да гледа. Айде, така. Почвам да ядем. Много съм гладна. на пешеходната, защото тя е там. Да, почти си тръгнахме за София с тия малки стъпки. Така. Рокля. Имам рокля. А сега аз не разбрах, ще ходим после да я вземем готова, след няколко часа. Това е много бързо. По аконт не моля ми, брат. Седнахме да ядем. Си поръчахме пица, ризото и някакви такива. Престани да гледаш менюто, поръчахме си вече. А десерт не сме си поръчали. После тя майка ми дай всичко и тук да се отрупа цялата маса. Рохлята ми е много готина. Много готина. Нали? Да. Много е красиво. Ние полихме. Първо си харесах една много. И мама много я хареса. Беше много интересен цвят. И... А кое това? Аз не го прочетох. И беше много хубава.
Обаче решихме да ходим да разгледам още малко. Тяхме тази. И отидохме в още един магазин след този първия. Там абсолютно нищо не си харесах, но просто исках да видя какво горе-долу ми отива, защото нямах никаква представа каква рокля искам. И влязохме във втория магазин, нямаше рокля, която да ми хареса и просто мерих някоя, за да видя какъв модел поне ще ми хареса и ще ми ходи. Роклите по мен ми ходят, които са по тялото. Майка ми просто беше влюбена във всичките русалка и само ми пробутваше русалка. Аз пък точно това не харесвам долу как е разколена. И в третия магазин, в който влязохме, си харесах тази рокля. И направо викам, питах майка ми дали да я вземем, айде решихме да се поразходим още малко, обиколихме по още няколко места. Ама си знаехме, че ще се върнем там и влизахме по магазините заради майка ми, защото на нея харесваха роклите отвънка. Хай да влезем. И се върнахме и сега чакаме да я коригират и ние ще хапнем, защото сме мъртво гладни. Ти нещо да добавиш? Ами не. Изключително скучна личност. Жадна съм, боли ме главата вече, краката. Имаше една много красива рокля. Самата рокля е много красива, но тази последна? Да, твърде светла зади и тя е бяла и Андрея се губеше и роклята се губеше. Супер тежка беше, да, но беше много И тежка. жената много я хареса как седи на Андрея и каза, че няма да я слага на манекена и ще ни чака да се върнем да си я вземем, но... Уви! Хора, ние се наядохме, преядохме и умряхме. Сега колко е часа? Към 4. Толкова? Да, И сигурно след около час ще е готова роклята, питате какво ще правим тогава. Майка ми яде така бавно си яде едно парче торта от 20 минути. И така. Ще ходим да видим да вземем роклята, мале пак трябва да се преобличам, аз така се надумках. Взялах една пица и сега няма да вляза сигурно в роклята. Тъмън направих корекции. И затова ще си изчакаме роклята, ще се прибереме. Мисля да спя и вечерта ще излезе. Да спя. Няма да спиш. Да спя? Не. Как няма? Спарето е до вечера. Да, бе, да. Преди това има работа. Аха, каква? Въпросите? Ау, майка ми иска да снимаме тики-токи. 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 Като на двойда братка, вие сте на... Дами и господа, Днеска времето хубаво. Хубаво, времето хубаво. такива ги просто леви на господа. Какво вика Филип? Като тебе. От тебе учи глупостите. Не можеш кажеш мене. Не можеш ти кажеш мене. Какво права? Право е детето, от малко трябва да се науча самостоятелност. Тебе научиха с млъкни. Млъкни. Пак ти свиркат на смяна си отивай! Стига толкова почивки, наяда си отивай! Ще си вземем багажа от колата и отиваме към хотел, който е Airbnb. Съответно не може да се ориентираме къде ходим, дори да се загубим, няма кой да ни помогне. Е така, какво за бренски стил. Разбираш, сякаш ще имаш пари да купиш. Ето го гледайте. Тук е живяло Симоневски. Историята е в български. Местоназначението ви е отдясно. Къде е прописано? С това перо Паисий Хилендарски е написал история на своя... История... Петър Берон написа Рибния буквар. Помня, аз бях там до него. Тук стрит нещо, ако ми пада някой тук на главата, ти си ми отва. Музика. Музика ли? Барабани. Соло барабани! Те срам, той ти го каза. Бъд телепатията. Браво, тук всичко е наред. Еба си якото. Аз ще живея тук, жена. И защо трябва спорено легло в тебе? Това е някакво Божие наказание. Не, тебе трябва да те.
Просто проблема ми е до вечера, като се наквасиш. Да вземеш да направиш нещо. Качиме догоре, като се накваса. Прави се. Всеки сам за себе си е положението. А как се заключва? Естествено, знаех си, че трябва да има някакъв проблем. Къл, нали е с код, бе? Те какво? Не могат да влязат. Да затвори, сега ще ми стане студено. И къде ти е... Си изглед към Асеновата крепост. Точно ще я разпитам, къде ти е Асеновата крепост в случая? Тръпи, виждам, не знам. Ето, има тук Ореол леко. Ето го да. Това ли е Ореол? Добре, аз си влизам. Чай да направя рум тур. Ти стой тук малко. Салам, стой си там. Ох, дай Боже. Ще се чакаме долу на кафето. Чай. Седи да снимам, седи. Рума, така ти стаята румтур ще прави. Така. Страшната стая. Така, влизаме. Оглеждаме. Не, това не го гледам. Джумскера. Така, това е моята част на леглото, това е нейната. Тоест, положението се дали някакси е така. Това е нейната, това е моята. Друго, арбе. Тук виждаме неподреденото ми яке. И мини ходилник, в който няма нищо. Виждате тази прекрасна гледка. И сега... това не го пипате, май не трябва. Влизаме в банята, която аз не съм виждала още. Душ. Това е много фенси. Майко, има моп. И май работи. За разлика от нашия. Имаме моп, Лудо. А ти кога си го хваща? Не бе, аз ти казвам, че имаме просто да е щупен. Нашия? Да. Имаме 2 мопа, не 3 мопа вече. Защото нито един не работи, разбирам. Естествено, легнах си, опитах се да спя. И звън на жената от роклята и да ходим да вземем роклята, е готова. Буквално за 20 минути се опитах да... В смисъл, опитах се да си легна да спя поне час и нещо и жената звънна след 20 минути. Сега ще оправяме да ходим надолу отново. Ами е много студено. Да. Мама се разплака. Хора, имам рокля. Покажи я да покажи. Да, бе. Имам рокля. И да ви кажа, това тежи повече от трико. В такива и трика се носят. А това е по-тежко. Дай да покажем жената. Да, имам си рокля. Я те видим колко си генгста, майко. Категорично искам да кажа, че Андрея ме проваля от всякъде. Аз не пуша нищо. Тя ме кара тук да дърпам някакви наргилета. Сега тревата се брои, нали? Хайде. Това съм кот много ме гъсиш. Дай да видим. Как го правиш? Така ли го правиш? Да, бе. Шегувам се. Е така. Новата е профилна във Фейсбук. Тя не е average look. Сега е мой ред. Обаче аз ще се оплача от друго. Казах на наргилиста той да ми избере някакво наргиле, той да ми направи. И му казах, каквото решиш, само без мента. Викам, майка ми чувстваш как, че този човек просто ще дойде, ще ми донесе мента. Мавка глупости. Хора, това е наргиле, имам чувство, че само с мента. Само мента. Аз мента не понасям под никаква форма. Питайте ме сега как го пуша. Но е много ефтино, затова ще си го изпуша.
Може да затвориш. Аз съм инфлуенсър. Тръгваме си, супер много ми се спи. Колко е часа? Добре. Близо 8 е. Супер много ми се спи. И през цялата нощ, вижте, през цялата нощ бях в брутален стрес, че някой ще влезе да ни разбие Airbnb-то. Защото майка ми с нощи ме наплаши, като вика, сложи сака на вратата да видим, ако някой влиза да падне, сака да се чуе. И цяла нощ, поне 6-7 пъти съм се будила. Само ставам, оглеждам се, сака на вратата и заспивам. Е така, по 200 пъти. Ама, оцеляхме да. Сега, едва мигам. Клеопатра Гергелова. Айджи, пачекичи. Чао, чао. Приличам на болна. Тръгваме си най-накрая. Това бяха едни от най-дългите на 24 часа. Защо? Защото бях с теб. Защото премерих да се оплака. От какво се оплачеш? По-точно бях прекрасната дъщеря. Така, очаквах, че ще е слабо. Че ще обикаляме цял ден и нищо няма да намериме. Ние мерихме под 10 срока. Няма ли 10? 6. Еми, да, първата, втората, третата моята, четвърта синята и петата е златната, да. 5. Да, цукър. Вземава си на клевър. На клевър ли си взела вода? Ти си талант. Бяха 20 дена сутрин. Личи си, има защо. И сега си тръгваме. Чао, Седмоград. Няколко часа по-късно, вече 11, ние сме си в къщи и затова ви оставям. Казвам ви чао и след може би 4 години ще кача ново видео, защото аз така правя. Не снимам с месеци, но няма проблеми, ще се науча и ще свикна. Така че, или пък вие ще свикнете.